Здравейте от мен, Надя, в моя YouTube канал MOL Spiritual Life. Днес на гости ми е Пепи Цанкова от Милувка за сън и ще си поговорим за безопасния сън, за детската стая, какво е необходимо да имате в началото, чашавчета, възглавнички, да, не. И Пепи ще бъде така любезна да ми помогне аз да подготвя моята бебешка стая за моята принцеса и да ми каже какво ми е необходимо и какво абсолютно излишно. Както за съня, така и в детската стая, защото тя в предварителния разговор вече ми каза колко много излишни неща може да има в една детска стая, в една бебешка стая още повече и колко опасни, дори за нашето бебе, предмети може да има в нея и абсолютно излишни, както ти каза в самото начало. Ще оставя да се представи и да сподели какво тя днес ще разкаже за детската стая. Подготвили сме ви дори всичко така нагледно, за да знаете какво да си купите и какво въобще да не купувате. Да. Здравейте и от мен. Благодаря, Надя, за тази прекрасна среща. Аз съм Пепи Цанкова, както каза тя, от Милувка за сън и още чудеса. Аз съм сертифициран консултант по детски сън и всъщност съм едната половинка на Милувката. Имам колежка, работиме заедно и се за съня на децата от 0 до 4 години, но една от най-любимите ни мисии е да работим именно с бременни. И отново благодаря, че точно ти, точно в очакване на твоето момиченце правим това видео, защото е много важно наистина първите месеци след раждане на детенцето родителите в къщи да имат нужните неща и да са направили така, че да е предварително да са елиминирали всичко това, което е в повече и най-вече, което не е безопасно за тяхното дете. В нашите консултации винаги първото нещо, с което започваме, това е безопасния сън. Каквото и да си говориме, каквито и да са норми, сън, будуване, какво да прави докато е будно детето или какво да не прави, първото нещо винаги е безопасността на детето. В България се следват съветите на Американската педиатрична асоциация. В нашия сайт Милувка за сън може да намерите безплатен ресурс. Аз тук съм го разпечатала, не знам колко добре ли се вижда. Това са препоръките за безопасен сън, които са усъвременени с последните препоръки на въпросната Американска педиатрична асоциация. И всъщност най-важното нещо за бебето е къде спи. И това място трябва да бъде безопасно. Ние сме тук в една прекрасна розова стая и това, което Надето е купила, е много добро. Ние в момента в тази стая не се намира леглото, което ще е първото след нараждането на бебето, т.е. леглото Next to Me, което наистина е много удобно. Аз за първото легло така много не коментирам, защото то може да бъде в най-различен вариант. То може да бъде това легло Next to Me, може да бъде в гнездо, може да бъде и в спалнята на родителите, което е това така нареченото съвместен сън на майката с бебето във вашата спалня. Съвместният сън е много лично решение на семейството. Аз нито казвам да, нито казвам не. Въпросът е, че пак трябва да се спазват препоръките за безопасност, а най-главната и тази, която противоречи на всички сладки снимки, които има навсякъде в нета, как се виждат краката на мама и тата и в средата на едни бебешки кръчета, това не се прави. Бебето е от страната на майката. И по възможност е направено така, че да има някаква преграда от другата страна, за да не падне бебето. Но Надето е направила всъщност прекрасна покупка и тя ще ползва в началото вероятно това легло. Защото, мили родители, вие може да сте се нагласили с всичко и в крайна сметка бебето и вашето състояние да ви покаже как ви е най-удобно. Така че аз лично ви съветвам винаги да се съобразявате с тези препоръки. Аз сега ще мина по някои от тях основни, но винаги усещайте кое е най-удобно за вас. Защото много пъти съм чувала, никога няма да спя с бебето. Или как няма да е при мен, да, или как няма да е при мен. Имайте предвид, че
предварителните нагласи в повечето случаи после се случва точно обратното. Бъдете гъвкави и правете така, че да ви е удобно. Та, сега това, което е важно и първото нещо винаги, което казвам на родителите, че леглото на детето може да бъде купено чисто ново. Може да ви бъде дадено от приятели. Но най-важното нещо в леглото, това е матрак. Матрака, независимо, че ако е ползван от друго дете, той няма да е толкова амортизиран. Мили родители, купувайте чисто нов матрак за вашето дете. Матраците за бебе са твърди. Аз не знам някоя фирма дали произвежда мек матрак, но това, което трябва да знаете, е, че тези мъничките, които са стандартни 60 на 120 или 70 на 140, те винаги са твърди. Бебе не трябва да спи на матрак с много мемори или матрак с пружини. Неговата основа трябва да е абсолютно стабилна. И следващото нещо, което много често буди така полемика, това е как спи бебето. Бебето спи по гръб, като препоръката е на всеки сън да завъртате неговата главичка или надясно, или наляво. И това проистича от отново препоръките за безопасен сън, защото когато е в тази позиция и да върне мляко, бебето е даже там може и в книжката, или като си отворите в сайта ни да видите чисто анатомично как по този начин бебето не може да се задави. Отварям една скоба, обаче не всички бебета се чувстват истински и на всеки сън комфортно по гръб. Може да бъде леко настрани, но навийте една тъничка пеленка и леко го подкрепете. В днешно време се случва, че има доста бързо развиващи се бебчета и може да изпревари времето за обръщане от гръб по корем и за да не стане така, лекичко го подкрепете от двете страни. Но наистина казват до 6-я месец, но това реално не е до 6-я, много по-рано спира да спи по гръб, защото те започват много по-рано тези първи опити да се обръщат от гръбче по коремче. Така че в леглото имаме твърд матрак и бебе. Леглото, ако не е чисто ново, както е в случая на Надето, задължително проверете да няма люспички, да няма напуквания, да няма стърчащи винтове и най-вече матрака перфектно да влиза в размера на леглото. И не се изкушавайте да навивате родопско одеяло и да го обвивате отстрани. Да, случва се и такива легла съм виждала. Просто матрака си заема размера на леглото. Следващото важно нещо е в леглото да има един перфектно опънат чаршаф върху вашия твърд матрак. И следващото нещо, освен твърд матрак, перфектно опънат чаршаф, вътре има само бебе. Това бебе, препоръката е да бъде повивано. Повиването в днешно време е силно реабилитирано, защото има много причини. В статията имаме линкове, които може да отворите и да си намерите вашия тип повиване, защото и повиванията биват различни. С тази огромна разлика с миналото, когато се стягаха крачетата, сега всъщност повиването е само фокусирано в ръчичките, като има няколко типа, има едно така наречено австралийско, като ръчичките на бебето са така до бузките, другите са надолу, но крачетата са свободни, за да може да си седи в така сладката жабешка поза на крачетата, за да не се получава луксация. Повиването е изключително полезно за бебето и освен, че това е като майчина прегръдка, бебетата живеят в коремчето натясно. И всъщност, когато бъдат сложени в едно широко легло, те не се чувстват комфортно и те искат нещо около тях. Повиването е перфектно за тази цел. Освен това, като са прибрани ръчичките, има един рефлекс на моро, който всички бебенци се раждат с него. Той отшумява към 4-5, но има и към 6 месец. Това е едно така, махане на ръчички и краченца, което на нас ни изглежда много сладко и миличко, но бебето всъщност никак не се чувства добре, защото в този момент то има усещане за пропадане. А когато е повито, това
Това не се случва. И повиването не е нон-стоп. Повиването е при сън. Нали? Не си мислете, че непрекъснато ще разхождате А те в началото едно... са почти нон-стоп. Ами да, обаче когато се събудят, сега първия месец, да, наистина горе-долу е повече сън, но много бързо започва да има един период на будуване. Тогава бебето се маха пеленката и то трябва да седи по корем. Нали? Така че още много, откакто и масажите, за които ти много добре знаеш, започват буквално след първите дни на раждането. Така че това ви е за сън. Ако обаче решите, че нещо не ви харесва това повиване по някаква причина или не ви допада, използвайте чувалче. Чувалчета за сън в днешно време, ето тук е една прекрасна, това е една пелена. Тя обикновено е голяма, може да бъде 95 на 95, 100 на 100, 120 на 120. Техниката за повиване е еднаква за всеки тип пелена, просто зависи и бебчето колко е голямо, разбира се. Другото, което казах, чувалчето за сън. Първо, отново те са по препоръка за безопасен сън. Второ, както виждате, то също, това може да е с свободни ръчички, но може ръчичките да са пуснати надолу. Ето тук има едно копченце, което да намали този отвор. В днешно време пазара има разкошни чувалчета за сън, които са с най-различна дебелина. Тази дебелина е за температурата в стаята и я съобразявайте с температурата в стаята, където спи бебето, а не с външната температура, когато ги купувате. И всъщност тук другото, което Надето беше извадила, за което искам да кажа, това е първо възглавничката. Това е една наистина много ниска, мекичка възглавничка, но имайте предвид, че децата до 2 години нямат нужда от възглавница. След 2 години им предложете, ако им хареса, чудесно. Много често родителите се подвеждат, че детето иска възглавница, защото то се катери и лежи върху тяхната. Но всъщност то няма нужда от възглавница, а има нужда нещо да му мирише на вас. Така че, да. Когато има бебенца, които връщат млекце, или ако вода, или адаптирано мляко, някаква храна, за да не се цапа чершавчето, може да сложите пак един размер или пелена, или някакво чершавче. Но толкова да е дълго, за да може да го подпъхнете отдолу. Не става кълъвката, която е примерно за тази възглавница. При положение, че първо, бебета са съвсем различни. Има някой, което ще си лежи спокойно и няма да мърда, но има бебенца, които вече са доста активни. Вероятността да завърти тая пелена, да я осучи така около себе си, нали, както казах, първо гледаме винаги безопасността, отколкото красотата. Затова просто може да бъде изтеглено, подбодено, отстрани, хубаво подпъхнато и това вече да се сменя, ако тече някаква храна от страна на бебенцето. И тук е един сладък паток. Така, както така обичам да повтарям, леглото, твърд матрак, опънат чершав, бебе повито или в чувал. Обиколник? Ще кажем и за обиколниците. Добре, че такова съм купила. Да. Просто в магазините, като отидеш и можеш всичко да купиш. Така, сега тази сладка играчка е прекрасна, обаче тя се предлага на бебето, когато направи 6 месеца. До тогава, първо, той няма никакъв интерес към нея. Второ, не е безопасна. На 6-тия месец, както възглавницата, на 6-тия месец предлагате играчка. Тя трябва да наистина да е такава. Прекрасна, сладка играчка, мека, от естествени материали, направена така, че няма какво да се откъсне. Даже очичките са също изплетени, не са залепени. Няма нищо, което детето да може да откъсне и съответно да стане някаква рискова ситуация. На 6 месеца предлагате. Възможно е да не я хареса. Но това не означава, че не харесва тази играчка, а просто изобщо не му харесва. Няма потребност в момента от тези играчки. Когато работим за съня, ние използваме това го наричаме преходен обект, защото детето, когато вече си харесва някаква играчка, то може да използва да се успокоява и да заспива с нея, като тази играчка може да бъде даже леко носена тениска на мама,
тя да бъде мекичка, за да може то да я пип... Децата обичат да пипат с ръчички нещо меко и същото време ще му мирише нормално. Така че и тук не се презапасявайте с много играчки. Те изобщо не са необходими в леглото на детето. Какво остана, може би, за обиколниците, за които си говорихме преди това. Обиколниците са много красиви. В днешно време просто са като феерия от нежни цветове, обаче с тях много трябва да внимавате. Даже препоръката е по-скоро, както е леглото тук, с решетки. Има такива, които увиват всяка пръчка по-отделно. Защото в днешно време в нашия забързан свят родителите слагат този обиколник, когато бебето е новородено, тогава реално няма никакъв проблем за него, защото то още не е толкова двигателно активно. Но всъщност много лесно може да забравите, че там има този дебел повивалник и бебето полека-лека да стигне до него, да се изправи и евентуално да се прехвърли през леглото. Но точно това с тези отделни, те се залепват с велкро и са също толкова красиви, но са безопасни за съня на детето. Да, защото е доста изкушаващо в магазините, особено ние като отидем с моя мъж, той е готов всичко да купи и много лесно може да бъде продадено абсолютно всичко и много излишно. Аз заради това се консултирам, чета доста и ето примерно за възглавничката. Не съм се интересувала, но просто исках да купя, защото ми подариха много красиви чершафи, но те ще се използват по-нататък. Точно така, да. И сега да поговорим за самата стая. Поздравявам те, че ти си направила стаята точно както трябва. Тоест, има едно нещо, което е важно да запомните. Добрата детска стая е скучната детска стая. Това означава, както е тук при Надето, стени, които са в един цвят, който е мек, пастелен, не дразни очите, по стените няма закачени всякакви висящи дрънкулки, капани за сънища или кой каквото се сети или картини. Или както често се прави детската стая да е безкрайно шарена с зоомотиви или с принцеси или с коли. Значи децата нямат нужда от тази прекалена стимулация. Не само когато са новородени. После шареното във вашата стая, т.е. в стаята на детето ще дойде от играчките, защото в един момент играчките ще се появят. Затова е важно пода също, пода по възможност да бъде от някакъв естествен материал или да е покрит с килим от естествени материали, който също трябва да е в пастелни цветове, защото после като се изсипе онзи големия кашон с играчки, детето ще има достатъчно цветова и визуална стимулация от тези играчки. Особено когато е малко, въпреки че в днешно време има доста направени карти за стимулация, за цветови, черно-бели. Истината е, че в тези първи месеци това просто не му е необходимо, даже точно обратното. За да има добър и спокоен сън, бебето не трябва да бъде прекалено стимулирано. Дори телевизорите, които за съжаление говорят от първия им ден на това с екраните просто е болна тема. Аз с Веси работим, правим лекции в кабинета на екранен терапевт. Нещата са много сериозни. Имайте предвид, че даже само включен телевизор, даже без звук да е, отново вреди. Никакви екрани в стаята на детето. Просто ако ви се налага да ползвате часовника на телефона, сложете го на самолетен режим. Няма да навлизам в темата на екранните терапевти. Може да се свържете с мен, за да ви дам контактите, където работим. Емануела Иванова се казва. Те доскоро казваха даже, че до 3 години никакви екрани, сега вдигнаха на 6 години. Затварям тази тема, защото тя си има нужда първо специалист да я разказва и второ от не. Че има вече такива терапевти, би ми било много интересно. Да, ами там където правим лекциите към Академия за родители, тя е наш домакин и също лектор, така че вижте в нашата страничка, може да видите и темите. Темите са за бремени и за родители са супер интересни, но да се върнем на нашата стая.
Надето в момента седи на една топка, спортна топка, даже не знам, пилатес ли се води, пилатес топка. Нещо, което е супер полезно, още докато жената е бременна. Тук важното нещо е, когато си я купувате в магазина, да се консултирате с консултант на место, защото те са на размери. И Надето е така малко по-височка от мен и е избрала много точна по размер, даже може би леко трябва да се понадуе, защото краката ви трябва нито да стърчат, нито да са прекалено притиснати към пода. Това е перфектно за бъдещата майка. А след това може да го използвате чудесно за успокояване на бебето, защото точно е както Надето леко се движи в момента, като гушнете вашето бебе, то е повито и вие леко се подрусвате, перфектно имитирате неговото усещане, когато е било във вас. Да, още повече, че на нея това според мен вече е познато, тъй като аз всеки ден 10-15 минути си правя. Перфектно. Всъщност идеята е първите месеци да правим всичко, което точно имитира отробата на майката, защото бебето има дълъг период на адаптация, даже той има нужда от това да осъзнае, че е отделна част от вас. И не случайно първите 3 месеца след раждането се наричат четвърти триместър на бременността, което природата е предвидила да се доразвие нашето бебе, но все пак нямаме толкова място вече. И това се случва извън нас. И затова, ако вашето бебе иска да е залепено за вас, да, така е. Точно така ще бъде спокойно и вие ще бъдете спокойна и ще имате един хубав сън. Първите 3 месеца просто дайте си ги за този опознавателен процес. И също важно нещо по отношение на съня, аз все пак да си кажа нещо за съня, че тук много често се дискутира, не го носи на ръце, че ще свикне или не го люшкай, че ще свикне. До края на третия, началото на четвъртия месец, те нямат достатъчно невронни връзки, за да направят това свързване. Мен ме носят, аз ще спя. Обаче в края на третия месец вече е добре поне на едно приспиване да му покажете друг начин на заспиване и той може да бъде подрусвайки го на тази топка. Вие продължавате, защото тя си носи ползите и след като родите за вас самата, което също е много важно, вашето възстановяване, но ето ви един друг начин да приспите бебето и друг прекрасен начин бебето да бъде приспано от таткото. Да. Защото татковците имат един гърлен тембър, те имат една такава подозрителна спокойност и това веднага се отразява върху детето, така че може и да кърмите детето, го давате таткото да го приспи. Ето ви, веднага нов начин. Другото важно нещо е по стаята. Аз се разсейвам, но важно е леглото да не е под прозореца, да не е от отоплителен уред, да не е както тук има дълги пердета, защото много лесно може да стигне до тях. Ако имате штори или някакви връзки, пък по пердетата също трябва да бъдат дигнати нагоре. В смисъл, около него трябва да бъде толкова изчистено от всякакви излишни неща, че да може да гарантирате неговата безопасност. Направете го преди даже да се роди, защото след това, като се върнете в къщи, няма да вие да гледате завесите къде са или висулките. Така че това са неща, които са хубаво да се направят преди това. След това по леглото има много красиви въртележки, светещи, писукащи, всякакви варианти. Те са чудесни, отново трябва да бъдат на достатъчно разстояние монтирани. Аз лично бих препоръчала да е поне след 4-5 месец. Okay. Аз имам един бухъл, който е за сив шум. Кога мога да го използвам него? Сив шум нямаш, бял шум имаш, вероятно. Да, понеже е сив самия бухъл. Да, белия шум е чудесно да се използва. За него има също препоръки. Трябва да е на 1,5 метра от главата на бебето и да е пуснато с силата на силен душ или силен дъжд. Трябва да провериш всъщност на какъв период спира, защото знам, че някои играчки са над примерно 20 на минутки
и това е малко досадно, така че някой път може да бъде най-елементарно един стар телефон без там сим-карти, който да прави този звук непрекъснато. Чудесно, ползва се. Белия шум, той покрива всички останали шумове. Той всъщност това е неговото действие. Тук е доста шумно при нас, ти чуваш. Да, точно така, даже това исках да кажа и аз, че по принцип бебето, докато е в майката, то живее в шумна среда, защото чува работата на храносмилателната система, чува ударите на сърцето, чува силни шумове и отвън. Така че не е задължително то да спи на абсолютна тишина, но по-голямата част от бебецата, и особено тези, които са малко по-чувствителни, те се стряскат от шум. Така че това наблюдавате вашето бебе, или в случая твоята принцеса, дали реагира. Ако не реагира, няма проблем. Но особено по-нататък, след третия месец, белия шум е чудесен помощник. Той е от така наречените леки асоциации за заспиване, защото аз това обяснявам всъщност, че целта на добрия детски сън е съня на детето да не зависи от помощта от родителите. Това първо прави съня на бебето по-добър, по-консолидиран, защото когато се събуди, когато е малко, то още не може да свързва циклите на съня, то ще си търси начина, по който е заспало преди това. Това, ако може да се спести за родителя, ще бъде добър сън и за родителя, и детето ще може да си заспива. Така че белия шум е чудесен, но пак спазвайки тази препоръка. Много ти благодаря, че беше гост в моя YouTube канал. Сигурна съм, че ще измислим още много теми. В моя Facebook имаме и тема за съня в първите 4 месеца. Препоръчвам ви да изгледате. Беше изключително интересна и до нови срещи. До нови срещи. Благодаря. Аз също.